Здравейте, мили приятели! В момента очаквам да си получи една госпожа продуктите и в момента тя ме чака отвън пред магазина, за да направя видео, защото тъкмо съм ги получила и разопаковам. И всичко е по заявка, платено предварително. На 0889-89-3098 може да поръчате и вие. Ако това видео ви хареше, може да го споделите в социалните мрежи и да помогнете и на други хора. Хиалуроновата киселина е 120 капсули за 120 дни. Кода е 305-27 на Сан Бернард, немската фирма. Ето тук пише на немската фирма. Препоръчва се при забавяне процесите на старение на ставите и кожата, суха и дехидратирана кожа, видимо подобрява еластичността на кожата, проблеми с роговицата и епителни нарушения при сухи очи, възстановяване при артрози, артрития, изкованост и болки в ставите, подобряване на хидратирането на ставите и изграждането на хрущяла. Всяка капсула съдържа хиалуронова киселина 400 мг, витамин С 80 мг. Хиалуроновата киселина присъства във всички тъкани, като най-високата концентрация е в кожата и хрущялите. Приемът подобрява хидратацията, еластичността и тургора на кожата, видимо намаляват бръчките, кожата подобрява стегнат, придобива стегнат вид, свеж вид придобива. В комбинация с витамин С се стимулира синтеза на колаген и забавя процесите на стареене. Има огромна хигроскопичност, задържа 100 пъти повече от собственото си тегло, дефицита и води до повишаване на приемането, до повишаване и триенето и износване на ставите, на ставната повърхност. Затова е необходимо да се приема, за да не се износват. Подобрява хидратацията на очите и поддържането структурата на очната ябълка. Затова, мили приятели, може да ми се обадите на 0889-89-3098 да споделите това видео в социалните мрежи, да помогнете както на вас, така и на ваши близки, за да може, когато има скованост и в ставите, сухи очи, суха кожа, да ползват този продукт за мускули, за стави, за коса, кожа, ногти, за да може всеки един от вас да се възползва от промоцията. Това сега в момента този продукт е на половин цена. Заповядайте да си поръчате, може и по телефона, и може и тук на място в магазина в град Лом.